Нищо по-хубаво от лошото време. Как времето влияе на твоето настроение? Когато слънцето грее, когато ветрецът те гали по лицето, чувстваш ли се добре? А когато е мъгливо, дъждовно, духа силен вятър, не е особено добре. Ти не можеш да промениш атмосферните условия, но можеш да промениш своето отношение към тях. Можеш да си кажеш, че ще ти върви по вода, когато вали. Или пък да си кажеш, че слънцето на твоите усмивки ще разкъса мъглата. Или че вятърът ще довее нещо хубаво до теб. Когато започнеш да мислиш по този начин, настроението ти няма да се повлиява от времето навън. В началото мозъкът ти ще се противопоставя на тези мисли и те ще му се струват неестествени. Но с течението на времето хубавите мисли ще започнат да идват по естествен начин в живота ти. А тъй като те го управляват, той също ще стане много хубав. Нека не позволяваш на времето да влияе на настроението ти. Помни, няма нищо по-хубаво от лошото време. За справка, Богомил Райнов.